Това ни очаква през март месец в Германия. Първо, на 8 март в Бавария ще се проведат местните избори или Комуналвален. Тогава ще се изберат Ландрат, Гемайндерат, Общински съвет и Бъргамайстър кмет. Номер 2, в Баден-Вюртемберг също ще се проведат избори, но тези избори ще са за парламент на цялата федерална провинция или Ландтагсвал. А на 22 март ще се проведат също избори за парламент на федералната провинция Райнланд-Фалц. Номер 4. Повечето здравни каси увеличават от 1 март допълнителната здравна вноска или Zusatzbeitrag и на практика това означава, че повечето хора ще получават малко по-ниска нетна заплата. Номер 5. От 29 март започва лятното часово време. В 2 часа през нощта ще преместим стрелките на часовника с 1 час напред, т.е. на 3 часа. И последно, от 1 март Discord въвежда задължителна проверка на възрастта. За да използваш програмата, както до сега, ще трябва да потвърдиш твоята идентичност с лицево разпознаване или документ. Това бяха най-важните неща, които трябва да знаем за март месец 2026 година. Ако това видео ти е харесало и ти е било полезно, не забравяй да ме последваш и да харесаш видеото за още такива.